Здравейте! Сега ще ви покажа един много лесен трик, който изисква предварителна подготовка и също така изисква цяло тесте. Сега първо ще го покажа и после ще пристъпим към инструкциите, които са много лесни според мен. Ще трябва за трика да разделя тестето на две равни купчинки, т.е. по 26 карти. Затова започвам на броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26. Ето така, имаме две купчинки. И сега ще помоля един зрител да изпълни едно нещо. И то е да следи тези карти, които обръщам. Ето тук подясно. И да ми каже дали някоя му харесва. И също така, след като ми каже коя му харесва, и да има предвид, че трябва да избере само 4 двойки. Т.е. има право само 4 карти да му харесат от цялото тесте. И аз продължавам да обръщам. Ето така. Така. И да кажем, че сега го правя съвсем произволно. Ето е по-пак хубава карта. Още 3 двойки му трябват. Ето примерно една тройка. Ето още един поп. И последната двойка карти. Нека е ето тази дама. Аз продължавам. Ето да се види какво е изпуснал. Общо взето. Така, сега имаме 3 купчинки. Едната на зрителя и двете останали нежелани купчинки с нежелани карти по-точно. Така, и сега да видим какво сме получили в тези две купчинки. Както виждате в заглавието, този трик се нарича двойници. А тук да видим дали имаме такива. Ето тук беше доста близко. Смисъл и девятка с пътя. Не. Няма. Няма. Ето. Цялото тесте беше пълно с карти, които не съвпадат, т.е. не са огледални. Но сега да видим какво е получил зрителя. Той имаше съвсем произволен шанс, произволен избор и шанс да избере тези 4 двойки, но той избра ето тези. И сега да видим какво е избрал точно той. Първо имаме дама купа с огледалната карта дама каро, поп каро с поп купа, тройка пика с тройка с пътия и поп пика с поп с пътия. Ето това е трика. Мисля, че е много интересен. А сега да пристъпим към инструкциите. Така, инструкциите към този трик са много лесни, много прости. Имаме една подредба на картите и тя каква е? Общо взето тя е две купчинки с огледални карти. Както виждате, тук са картите, които използвам за трика. Как се прави тази подредба? Много лесно. Разделите си на... Мисля, че най-лесно е да се разделят на бои цялото тесте. И започвате в две редички да слагате картите. Примерно тук слагате асо пика, тук асо с пътия. След това продължавате двойка каро, двойка купа, тройка с пътия, тройка пика, после дама купа, дама каро. И така, докато не получите две редици с по 26 карти, събирате ги и те в момента са съвсем огледални. След това какво трябва да направите? Трябва да обърнете едната от купчинките, реда на картите. Ето така, сега отброявате картите.
Ето и сте готови. Сега са съвсем огледални, т.е. ако се сложите така, са огледални двете купчинки и точно това и правим. Събираме ги на едно цяло тесте и вече сте готови за започването на трика. Как се продължава трика или как се започва? Ами може с някакво фалшиви цепения, които си изберете, няма значение. Докато обяснявате, може пак да си измислите някаква история за двойници или нещо подобно, за близнаци, каквото си изберете. Също така може да направите и фалшивото разбъркване. Ето това. Хоп. Както искате, но не забравяйте, че трябва да запазите реда на картите. След това отбравяте просто 26 карти, защото сте казали на зрителите, че трябва да разделите тестето на две равни части и двете равни части са по 26 карти, затова отбравяте 26 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 карти. След това продължавате трика, както го показах, след като сте казали на зрителя какви са правилата на тази така игра, а те са просто да се избере 4 двойки карти, независимо какви са, винаги ще стане този трик, независимо кои избере, защото тук винаги картите съвпадат. Ето, примерно избира тези. Важно е винаги да обръщате само от едната купчинка. Мисля, че така е много по-прибрано и по-разбираемо за зрителите, отколкото ако по средата на раздаването започнете да обръщате от другата купчинка. Ето тук, направо ги взимате последните две. И сега какво правите? Подравнявате всички купчинки. Ето по този начин така. Тези карти може да ги дадете дори на зрителя, без той да ги вижда. И обръщате тази, която е купчинката с лице нагоре, и обръщате с лице надолу и вече сте готови. Започвате да обръщате. Ето така, като говорите за двойниците. А тук никога няма да се падна двойници. Не се безпокойте. Мисля, че ако зрителят избере нечетен брой, т.е. примерно 5, може би няма да стане този трик. Затова го правите както аз сега го показах, примерно с 4 или с 6 двойки карти да избере, но мисля, че 4 е доста приличен брой карти, които да избере. Така, видяло се, че няма никакви двойници. Може да си измислите край, как да го направите общо взето, но краят трябва да е това, че показвате, че само неговите карти, които той избрал, са огледални и са двойници една на друга. Това беше трика. Надявам се, че ви е харесало. Много лесен, много прост трик. Хубав. И това е. Благодаря ви.